Здравейте, казвам се Дора. Добре дошли в моя YouTube канал. Ако за първи път попадате на канала ми или просто все още не сте се абонирали, време е да го направите. Защото съм вкъщи, но вече съм викнала такси и отиваме в Джерба. Остров, част от Тунис. Съвсем близо до Тунис, в Северна Африка се намира. Много се вълнувам, ще има дейли влогове от там, така че предстоят много яки видеа. Куфарите са затворени. Айде към летището! Мерси, че ми носиш багажа до тука. От сутринта бъзи сега. Сега си чекирахме багажа и понеже се заблях, защото си мислех, че нещо от куфара се е разтекло, фалшива тревога, забравих да кажа, ако може да ни сложат в предната част на самолета, защото там турбуленцията, ако има такава, се отсеща по-малко. И сега вече взех си паспортите и гледам, че сме на 30-то място, което е на края на самолета и дори не сме един до друг, ама тя тази жена много ни се работеше, така че не съм изненадена. Вижте каква хубава масичка, човек да седне и да се цъка на лаптопа, само дето нашия лаптоп нещо реши в момента, за да не се включва изобщо. Защо? Защо така трябва да започва тая почивка? Бебко, айде ела. Ела да ти дам пари за почивката. Добре, задържахме това копче за изключването около 15 минути и той изгасна. И сега момента на истината. Да, натискам ли? Айде, аз се моля ти, натискай. Добре. Йес! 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 Браво, бе! Красота! Златни са ти ръцете. Бяхме най-отзад и си мислех, че ще излезем първи, но се излиза само от предната врата. Излизаме последни. Аз бутам големия куфар, защото е с 4 колелета и се бутам много по-лесно, докато мъжа ми е с малкия, но и с раница. Сега отиваме към автобуса. Нашия е номер 8. Той е само за Радисън. Дано да е някакъв готин автобус и охладен, защото е 25 градуса. Качихме се в автобуса и е доста хладно и приятно вътре, което е супер. Обаче не мисля, че е само за нашия хотел, тъй като преди да вземат багажа ни попитаха за кой хотел сме и съответно ни насочиха от коя страна да го оставим. Съответно явно има и пътници, които ще бъдат настанени в други хотели. И другото интересно е, че човека, който ни взе багажа, помоли за бакшиш, който се казва сервис багаж. И понеже ние нямаме дребни пари, нищо му дадахме на човека, ама защото ще обменим тунизийски динари в хотела, а не тук на летището, да не губим време. Имаме съвременна държавата. Имаме свободна жената, имаме безплатно образование, имаме 3000 история, Картаген, Картхадашт, Картаго, Картаж, първата цивилизация, имаме 350 римски град, имаме 150 римски амфитеатри. Смотрите, приятели, има разлика между отдых на остров и отдых в град. Разлика в култура, архитектура, хората, живот, традиция. Я сам си Мухаммад Сабри бен Садак бен Салих бен Саид бен Билет бен Ахмед Мтир. Това моя държава, вот это важно, вот и паемся.
отвори се. А? Бонжур. Мерси. Вече сме в хотела. Взеха ни паспортите, искаха и ваучер. Хората са си го принтирали, обаче аз не знаех. И ще им го пратя по мейл. Казаха, че няма проблем. И толкова много съм гледала този хотел в Инстаграм. Всички сторите всеки ден, нон-стоп. Чумчу, че всичко познавам. От хотела и рецепция, и басейн, клубове. Запозната съм с всичко. Примерно знам за ето този пъп. За това заведение, тук вечер има някакви шоу програми, има танцорки. И това е суши бар, който по принцип не знам защо не работи. Ама ако работеше, щях да хапна едно-две сушита. Може би трябва да проверя работното време първо. Явно не е нон-стоп отворено. Може ли да покажеш парите, които обмени? Да. 40-10. А колко пари обмени? 150 евро за начало. И бяха почти 500 тунизийски динара, като цяло България няма да намери по-добър курс. То България май не се продават изобщо. Дори се намери. Защото не може да си ги изнасяш май. Не знам, мисля, че има възможност пак. Примерно тавек сигурно предлагат. Но като цяло тук курса е добър. Сега ще видим колко ще изхарчим. Да. Ще кажеш после. Mm-hmm. Имат различни видове ресторанти, така че ще ги обиколим всичките сигурно. Дадоха ни гривнички за all-inclusive. Аз казах, че съм алергична и моята ще си я нося така, защото не искам да имам разлика. Време е за обяд. Много сме гладни. Преди да направя румтура, искам само да погледнете какво модерно нещо. Ако натисна този тъчскрин тук, има червена светлина и няма да ни притесняват. Ако натисна това второто, идва да почистят стаята ни. Така. Тук имаме сейф, гардероб, стандартните неща, а тук е тоалетната, която е отделно от банята. Имаме си вана, имаме си душ кабина, леле, това е огромно, имаме си халати, имаме си кърпи, имаме си и мен, вижте ми ропличката, много съм сладка, оп, и сама една. Имаме си тук някакъв мини бар, кафенце, не знам си какво. Я да видя тук има ли нещо. Има вода и някакви безалкохолни напитки. Добре. И сега, готови ли сте за стаята, защото е много яка и просторна. Супер, много ми харесва. Уникална е. Погледнете какво огромно лего. Имаме си цяло огледало, така че да се виждаме, да се правим outfit of the day. Куфарите ни ги донесе вече моят приятел Мохамед Али, пиколото на хотела. Имаме си тук разни неща в плик, но за тях ще говорим в следващите видеа. Имаме си едно диванче, на което ще снимаме едни много интересни видеа, за които, повярвайте ми, ще ви е много любопитно да гледате. Сега остава да разберем как се отваря. Добре, не се дърпа, а се пуска. Имаме гледка към басейна и към морето, т.е. зад палмите. Тези дървета ми пречат да видя природата, но е уникално. Уникално, много красиво. Брутално. Изпрахме куфъра, тъй като едно от нещата за коса се беше разляло. И беше изцапало куфъра, но не и дрехите ни, което е супер. И искам да ви покажа как съм подредила всички обувки. И съм сега с тези, защото не обичам да ходя боса. И да. А сега взимаме тази чанта. Взимаме картите. Ето тук дадоха ни две карти, с които на басейна ще ни дадат две хавлии. Съответно всеки ден ще може да си ги сменяме. След басейн връщаме хавлиите, те ни връщат две карти. И на другия ден по същия начин. И всеки ден имаме чисти хавлии. Топ!
Позиционирахме се на басейна, намерихме се една не шезлонка, е такова, легло. И имаме едно кафе за мъжа ми и едно мохито за мен и две газирани води. Дойдохме да се разходим по плажа и просто искам да ви покажа колко много водорасли има в морето. А и освен това по брега също. Иначе пясъка е много ситен и мек. Басейна и докато си оправям лицето и косата, искам да ви разкажа някои неща, които се сетих, че съм пропуснала да разкажа. Като например това, че излетяхме в 9 часа сутринта от София за Джерба и кацнахме в 9 часа тунизийско време. Това е така, защото първо полета е 2 часа и второ тук в Тунис са 2 часа назад. В сравнение с България, което е супер яко, защото ние си тръгнахме рано сутринта и пристигнахме рано сутринта и си имахме целия ден. А нещо, което ми направи впечатление е, че много си искат бъкшишите, буквално същата работа като в Египет. Пиколото ни донесе куфарите до тук и ние му дадохме бъкшиш, също така и рецепционистката, която буквално просто ни докара до стаята. И тя така стоеше с едно очаква бъкшиш, което е малко неприятно, защото да не и така или иначе ще оставим, но не е нужно да изглежда така като някакъв вид просия и реално да се чувстваме задължени да дадем. Бъкшиша не е нещо, което трябва да е задължително, което просто го правиш, защото искаш да го направиш, защото си доволен от обслужването и така, а не защото е задължително и не защото някой чака да го направиш. От ресторанта не съм снимала много, защото бяхме изключително гладни. Значи аз съм станала в 6 часа сутринта, за да може в 7 да излезем от къщи, за да може, нали, спокойно да отидем до летище и да си хванем полета в 9. Като кацнахме тук беше 9 часа, нали, тяхно време. След това, докато се домъкнем до хотела, да ни регистрират и обядът започна в 12:30, което е българско време 2:30, т.е. от 6 сутринта все едно, откакто съм станала до 2:30 не бях яла нищичко. Нищичко и бях толкова гладна, че просто нямаше как да снимам. Но пък утре ще ви покажа ресторанта, ще обърнем внимание на цялата хотелска част, ще ви покажа как се стига до нашата стая, защото много яко. Ние сме между другото на третия етаж, уж, защото нашата стая е номер 3304, но реално това е втория жилищен етаж, защото като влезеш в асансьора и натиснеш 2, отиваш на нивото, което е на земя, на рецепция, а едно е някъде в подземята, където отидохме веднъж без да искаме и се върнахме къде трябваше да отидем. И общо взето това е, сега ще се оправим за вечеря и отиваме да хапваме. Като ще си хапваме в ресторанта, който е основният, там където е шведската маса. Аз даже може още днес да ви го снимам, няма нужда да чакаме до утре. Утре може би ще ви покажа един друг ресторант. Ето го аутфита ми за вечерта, готова съм. Ето, с чехлички съм днес. Реших да не слагам топчета, гримирах се, да съм хубава за първата вечеря. Взех си гривничката и отиваме. Това е пътя, който води към ресторанта. И ето вече сме в ресторанта, като в средата на ресторанта се намира блокмаста, като има различни неща и между другото всички са вкусни, защото днес на обяд доста си хапнах. Естествено са много повлияни от френската кухня. Ето ги френските сиренца. Това тук са десертите,
а това на обяд не работеше, което означава, че има много по-голям избор на вечеря, отколкото на обяд. Днес на обяд ядох ето тази диня. Беше уникална. Наистина много вкусна диня. Бях предубедена, обаче беше супер яка. Много вкусна, сладка, не презрявам. Просто уникална диня. Има два вида супи, различни пасти, основни. Там готвят нещо пред вас, което дори не знам какво е. Ето тук също има някакви различни неща. Това е кускус с агнешко и останалите нямам никаква идея какво са, но ухаят. Много вкусно. Има скара. Има тук разни други неща, но това, което мен не впечатли, е ето това чудовище. Обожавам риба и това ще е моята вечеря днес. И сега и двамата се питаме в един глас. А къде ще сядаме? И веднага, искаш ли отвън? И сега ще ви покажа отвън. А я да видим ти какво си си взел. Аз си взех, това е джербийски борис. Изглежда добре. Рибката, която не разбрах точно каква е. Две наденички на скара, правят скара. Имаше дроб, наденички, пържоли. А това са няколко сирена. Пикантни картофи. И на пикантни картофи, много ще харесат, ти обичаш. Аз си взех естествено от гигантската риба. Много обичам моркови. Взех си доста. И едно сиренце. И после най-вероятно ще се върна за диня. Аз сме си поръчали между другото и вино. Вечерята приключи и е време да отиваме да си лягаме. Това означава, че слагам край на днешния влог. Ще се видим в събота, когато ще кача епизод 2 от поредицата за Тунис. До тогава пътувайте, мечтайте и откривайте!